Тони, отново ще познаем автомобил. Предните много добре се справи, дай да видим дали ще познаеш този. Давай да видим дали ще направят 3 от 3. Добре, давай, регламентът е същия. Добре, не пипаш не пипаме емблемата. нито отпред отзад, нито по средата на волана. Давай. Значи са ми тези фарове. Това е стоманена джанта. Я да видим. С 4 врати. Така, този волан ми е много познат. Това е ръчка, не е автоматик. Нямаме подлакетник. Хеджбек е това нещо. Това е хеджбек. Ами, по волана, който пипам и скоростния лоз, това е Hyundai i20. Сигурен ли си? Еми, да. Смисъл, ръчка е 1.2 бензин. Я да запалим да видим. Къде е ключа? Да, това е обичайният звук на Hyundai, когато вратите са отворени. Да, Hyundai i20. Това ли ти е последното решение? Да, ръчка 1.2. Добре. 83 коня. Ела отвън да видим дали е това. Свали превръзката. Точно така, то ни позна. Hyundai i20. Много добре познаваш паркинга на Outlet Cars. Напишете в коментарите дали вие познахте автомобила преди да ви го покажем.